Здравейте! Разглеждаме брошура номер 11 за месец ноември. Тя е пълна с много комплекти. Подготвяме се вече за коледните празници. Започваме тук с едни комплекти чорапи. 2 чифта на цена от 18 лева и 3 чифта, тези са мъжки, на 24 лева. Тук имаме и подаръчни кутии и турбички. Различна големина. И започваме с подаръчните комплекти. Имаме подаръчен комплект от 3 части, който включва парфюм, лосьон за тяло и душ гел. Цената му е 38 лева, както един на по-изгодна цена от туалетна вода Селебри с крем за ръце. Цената му е 22 лева. Тук имаме също подаръчни кутийки с грим продукти. Единият е на цена 30 лева, който включва спирала, която е много хубава. Лично аз съм ползвала и съм много доволна. Молив за очи и спирала за вещи, а другия комплект е на 19 лева, който включва спирала и молив за очи. Всички са с подаръчна кутия. Имаме други комплекти с продукти на Ню. Сега пробвам тези двата продукта, серума и околочния крем. Сега съм доста доволна от тях и те са с кутии подаръчни, нали, страхотен подарък за Коледа. Тук сега имат нови, вместо кутии, са сложени в подаръчна турбичка, която може да се ползва и в бъдеще за някаква друга цел. Единият комплект е на цена от 18 лева. Той включва маска за лице и лента за глава. Има ги в други комплекти с нощна терапия за стъпала с лавандула и хидратиращи чорапи. Има го с ръкавици и както на мен този вариант не е много ми симпатичен. Цената му е 11 лева. И с балсам за устни и крем за ръце. Тук имаме адвент календари, които са на доста висока цена. 240 лева единия, а другия 120 лева. Тук имаме и по-манички календари с аксесуари, обици и колета, а другия е по-за дома. Тук имаме също един доста симпатичен и голям комплект от 8 козметични продукта, плюс козметична чайничка само за 110 лева. Всеки може да избере своя комплект. Тук имаме нещо ново. Ново като аромати, лосьони за тяло и пяна за вана. Цената им е 5,60. Има ги в комплекти пяна и лосьон. Цената им е 10 лева. В комплекта е по-изгодно. Единия вариант е с ванилия, другия е шоколад. И шоколад бровинка. Интересно. Имаме тук също друг комплект с аромат на джинджофилови сладки. Има лосьон за тяло, 720 мл с пулверизатор. Цената му е 13 лева. Има подхранващ балсам за устни с емолиенти, 4 лева. Лосьон за тяло, 400 мл с 8 лева. Крем за ръце, 4 лева и мултифункционален крем на цена от 12 лева. Също ги има и в комплекти. Сега има доста комплекти. Също си имаме и нова пяна и душ гел. Те са с аромат на вкусен карамел, бадеми и щипка ванилия. Има течен сапун 6 лева, спрей за тяло 6 лева, лосьон, душ гел 250 мл 5,30 и пяна за вана 500 мл 7 лева. Има ги в комплекти. Това е много приятно. Нещо сладичко и захапване. Продължаваме с грим продуктите.
стик сенки за очи. Цената им е 15 лева. Има го очна линия плюс сенките. Цената им е 30 лева в комплект пак. Сега доста са комбинирани. Имаме си молив и червил за устни. Серията на Ню. Пак има в комплект златна емулсия околчен крем за 26 лева. Тук имаме мъжки комплект часовник с тоалетна вода и дамски пак часовник с тоалетна вода. Парфюми, доста комплекти отново. Много им са красиви опаковки. Тук имаме също мъжкия комплект. Wild Country, 39 лева. Тоалетна вода, душ гел и ролон. Доста парфюми. Ето пак от тези симпатичните универсална турбичка водят. В комплект с молив за очи и мицеларна вода и два молива за очи, мицеларна вода и турбичката са на цена от 20 лева. Доста комплекти. Имате варианти за много подаръци. Лъковете сега са на цена от 7 лева. Моливите сега са на един е за 6,30, 2 за 11,50. Тази комбинация има и за лъковете за ногти. И от серията лук също има в комплект фончетин плюс спирала. Спиралата е също много хубава и фончетина е хубав. Аз го ползвам и съм доволна. Червила. Страхотна спирала. Тук имам също един комплект за грижа на ногтите, който включва заздравяваща основа за ногти и серум за растеж. Цената му е 12 лева. Четки и кутия органайзер за четките. Комплекти, парфюми, всички са подаръчни кутии, които са много красиви. Сега лосьоните за тяло са на цена от 6,50 и мини спрейчетата и те са на 6,60. Тук си имаме някакъв по-нов Full Speed Pulse. Цената му е 25 лева. Папратов пикантен. Няма го в различни варианти като комплекти. Те най-редовно спускат нови версии на самия парфюм. Ето един комплект на Ню, пак от подаръчна кутия, много е красив. Серум, околочен крем, има камък гуаша и два нощен и дневен крем. Цената му е 90 лева, страхотен комплект за подарък пред мен. Ето продължаваме с Ню серията. Има ги сега вече тези кремови в комплект. 38 лева са. Този крем аз лично много харесвам, с колаген мисля, че беше.
Сега го има в комплект крем с колаген и кремообразен почистващ продукт. Цената му е 36 лева. Ето ги маските. Една за 11, две за 19. Този крем също много харесвам. Цената му сега е 14 лева, което е страхотна цена за самия крем. Аутлета. Имаме един комплект от 4 части за коса, пак в подаръчна кутия. Много са красиви кутиите, пак да кажа. Комплекта включва шампуан, балсам, серум и четка сгъваема. На цена е 26 лева. Тук имаме обичайните продукти за коса. Тези шампуани 2 в 1, шампуани балсам на цена от 11 лева. Аз ползвам този с хибискус. За обеем се води. Много е хубав. Нещо ново. Душ гел. За деца сменили се малко опаковките. Душ гел. 2 е спрей за разплитане и 3 боички за баня. Преди бяха в малко по-различен етикет. Има го и в комплект. Трите неща на цена от 16 лева. Преди бяха такива. Така, тук имаме пак за момиченца или тинейджери. Комплект с Елзаяна. Серията с Спайдърмен. Така, тук имаме други комплекти за душ гели. Тук имаме ново. Пак може в комплект пяна, душ гел и спрей за тяло на цена от 20 лева. С какво ухание? Уютно, сладки и топли нотки на карамфил с луксозен акорд на кожа и дърво в сърцевината. Ето и серията. Тук си имаме едни кремчета за ръце. Цената им е 2,50. Започваме с серията Planet Spa. И при нея има много комбинации комплекти. Ето тази с чайното дърво, мисля, че да. Encanto. Други по-мънички комплекти. Ето този е много симпатичен. И цената му е 13,50. Крем за възстановяване на напукани пети с пила за стъпалом. Страхотен комплект. И на супер цена. Ето този също. Пяна за вана с ексфолиращ скраб и хидратиращ крем. По-мънички опаковки. Комплектът е от 15 лева. Страхотен комплект, защото не. Серия за мъже. Тук пак си имаме душ гели. Пяници за вани. И преминаваме към аксесуарите. Ето тук си имаме подаръчен комплект. 2 ароматни свещи и един дифузор на цена от 46 лева. Малко коледно настроение за вкъщи. Имаме си тук едни страхотни пижами на страхотни цени. Малко солени идват, но Коледа е. Продължаваме с пижамките. Пак си имаме такива свещи и дифузери. Ето това е страхотен подарък. Тази гривна. Много е красива. Има 3 цвята. Бял, златисто и розово. Злато. Цената му е 17 лева. Много красиво изглеждат. И този комплект също е много хубав. Коле с гривна и обици. Цената им е 30 лева.
страхотен подарък за Коледа. Тези също са много хубави, има доста комплектчета, които са страхотни. Ето този несесер, козметична чанчка, както искате го наречете, на цена 33 лева. Е много красив и се отваря много интересно и става доста голям. Спокойно може да си намерите всичко. И тук си имаме вече комплект аксесуар за кадрици без нагряване, които са сега доста актуални. Цената му е 33 лева, доста добра цена. Включва и гребен и щитнова. Ето за мъжката част като подарък мултифункционална писалка с линия, почистване на екрани и тук си имам няколко това като отверки. Цената му е 29 лева 30. Тук си имаме кремчета за ръце, цената им е 3,50. И като за финал имаме тук един парфюм и накрая един комплект с кремове на Аню. Цена от 40 лева, 2 крема в кутия, както винаги. Това беше брошура номер 11.